Ето ни отново в предаването конкретно. Една среща на финала на годината, една важна равносметка, каквато ще си направи всеки един от нас. Дали сред хора, дали останал сам със себе си. Ние тук я правим, както винаги, за наше удоволствие, с професор Донев. И това беше една загрявка, предполагам, преди да се втурнем към светът на иновациите. Трябва ли да се тревожим? Не, това са дребни гласове, които понякога проговарят в мен. Знаете ли, аз после ще ви разясня. Звучи като открита мандала. Да. Това е, казва се, паралелна медитация. Когато човек е в активна позиция и работи, говори, общува, но това не пречи отвътре той да медитира. Много хубаво резонирате, професоре. Предполагам, че така успявате да се хармонизирате вътрешно. Да. Както пък и нас. Така... Тази синкретичност всъщност е тренирана и търсена. Това не е случайно. Не е случайно и не е нещо, което се наследява. Това са способи на човешката, на човешкия дух да се самоусъвършенстват и саморазвиват, въпреки пречещите обстоятелства. Те пречещите обстоятелства, трябва да кажа, че са и доста в помощ на развитието на тая техника. Но да не се отплесваме... Да не се отплесваме, защото светът се променя, професоре. Променяме се и хората. Нищо не може да бъде такова, каквото е било. Климатът вече не е същият. Ето и вие сам го потвърждавате тук в това си състояние, в което изпадате. Вие самите звучите като една земна антена на всичко ново, което ние преживяваме в климатично настроение. Това обаче пък вас ви доведе до едни иновации, така необходими на човечеството. Вашите нови фермерски подходи. Да. Вие имате иновация в фермерското дело, вие имате и билки, които само открихте. Точно така. Това са... Ако започнем от билките, защото те са важни, при мен е много важен затвореният цикъл. Кръгът, както се казва, да се затвори кръга. Да. В този аспект на разсъждение, аз тази година разработих билка, която се нарича превъзмогнат чесън. Да. Това определение обаче така ни навява първо на стихосбирка, но предполагам, че самата билка не е просто стихосбирка. Това е нещо, което... Вижте, да, може да се каже, че е и стихосбирка, защото ще ви обясня. Самата билка, превъзмогнат чесън, е билка, която се влияе от говора на човека. Значи, когато застанеш срещу чесъна и си в лошо настроение и му споделиш това, което те мъчи в сърцето, чесъна придобива степени на лютост. Тоест той върви емпатично с чувствата. Точно така. Той абсолютно се синхронизира с вашите чувства. Да. И сега, тук има един много тънък момент, че чесънът не може да мирише или може много силно да мирише. Това от нас зависи, предполагам. Това зависи от вас. Ако вие, например, имате среща с някакъв мъж, който много харесвате, но не искате да дъхтите на чесняк, на хрян, и на козунаци, на някакви кебапи, сте яла лук, пържено и това всичко, това са тежки миризми. Вие само ще отблъснете мъжа. И какво правя аз в този момент, за да неутрализирам? Да, вие взимате чесъна и му казвате: слушай, чесене. Така трябва с него да се говори. Убедително. Не, той няма име. Казва се чесън. Слушай, чесъне. Моля те, кажи ми как да сторя вярно, подскажи ми. Това трябва да му кажете. Запомнихте ли го? Слушай, чесъне. Моля те, кажи ми как да сторя вярно, подскажи ми. Да. И тук вече става магията. Той вече чесънът се отваря. Самият чесън, като... Тук не говорим за някаква малка скелитка или глава чесън. Говорим за такъв тупус. Разбираш ли? Тупуза, той се разтваря, да те види, да те усети. И това, което трябва да направите, сега при жените е това, при мъжете е друго, но трябва просто да сложите чесъна последователно на двете си гърди.
Сега, естествено, не пред другите хора. Отивате в банята и слагате ту на тази гърда, ту на друга. Но няма значение ляво-дясно, от кое започваме. Няма значение. Важно е, чесъна, той по гърдите усеща вашата топлинна, така да се каже, активност. Разбирате ли? Ако гърдата топти, ако тя ври и кипи от любовното желание, чесънът усеща това нещо и ви дава точната скелитка, каквато на вас ви е нужна. А ако така, не, ако нямам такова, ако той няма такова усещане? Не може да няма, не може да няма. Това е разработено от мен. Това е чесън с нанорешетка, наноструктура. Той работи на друго ниво. Разбирате ли? Аха. Сега тук дайте да... Ако се съмнявате в мене, ако искаш да ми се подиграваш, това е съвсем друг въпрос. Професоре... Искаш да ме правиш на маймуна пред хората и да говориш, че съм ненормален и така нататък. Съжалявам, че така влязохме в режим да се докачите. Ти Аз просто се направо се изплю върху мене. Интересувам се да не сбъркаме нещо с гърдите и ляво и дясно. Да Аз толкова искам да ти помогна да се чувстваш по-добре и забравих да ти кажа, че и на пъпа трябва да сложиш. Дайте да върнем нещата от начало, все едно, че не е било. Слушай, това е още древните египтяни са го открили. Това е магически триъгълник. Магическият. Това са двете зърна на гърдите и долу пъпа. Там въртиш чесняка, тук го въртиш, мажеш тук с чесъна. Разбираш ли? Разбирам. И вече ти като го погледнеш, той е мъж, на него ще му окапят, да се казва, ще му окапя муцуната от страст. Той ще те изяде чрез кости. Колко хитро сте се сетили триъгълник при жената, а при мъжете каква е схемата? При мъжете е малко по-различна, но тя не е за пред камерата. Но не следите геометрия в поставянето на чесъна? Пак има геометрия. Но тя е обърната. Обърната геометрия. Пак има две точки. Говорим за търкалата. Две точки отдолу, които са подвижни и пъпа. Струва ми се, че отиваме към трапец при мъжете, но... Не е трапец. Трапец, баба ти е трапец. Търкалата, Милаганце, значи, Професоре, чак ще изпуснем... Сложно стана. А този нов чесън... Защото вие ме питате за това е фермерска стока. Той чесън не може да си го купиш, Елена, където и да е. Търсят ли го вече по пазарите? Хората, които се интересуват от здраве, от фермерски продукти. Търсят го много. Само да му кажем пак името, защото... Превъзмогнат чесън. Превъзмогнат чесън. Никъде го няма, никъде. А къде го има? Никъде. Не се продава. Значи това е абсолютно дефицитна стока. Аз така да разбирам. Аз даже съжалявам, че въобще говорим за това. Няма такъв продукт. Само за вас. Но пък имаше... Само за вас. Имам една опаковка. Чудя се да се радвам ли или да се притеснявам, професоре, че... Радвай се, защото ти не можеш да си представиш какъв късмет носи този чесън. Ти тук не могат да ти насмогнат. След предаването или... Сега. Ти, Елена, аз просто дай да видим сега. Да говорим сериозно. Добре. Имаш ли интерес към чесън? Как да нямам? Просто се притеснявам, че ще бъда единствения носител на превъзмогнат чесън и никой друг не би могъл да се възползва от това. Чакай, бе, ти кой друг искаш да е? Кой друг да има такъв чесън? Ако някоя друга жена го има този чесън, че тя на тебе ще ти прави мръснома. Тя на тебе ще ти прави сеченето. И ти няма да можеш да се възползваш от чесъна. А пък ако сам ти го имаш, прави сметка. При всички случаи е отговорност да имам само аз такъв чесън, професор, защото вие само чертахте, че мога да предизвикам към себе си завист, недоброжелателност и всякакви такива негативни емоции. Не бих искала в новата година да влизам с такива настроения и то дошли от... Сега, и най-хубавото е, че чесънът може да се консервира. Например, ти можеш да го запазиш в буркан. А може би това да направя. Да. Има ли технология на консервация? Или маринатата, обикновената, която се... Да, съвсем обикновена. Има се маринатата
изливаш вътре и е такова. Съвсем обикновено. Няма да му баеш, да му се моли, да се претака, да се сменя вътре, да се въртят някакви сложни Да. да го прави. Слагаш чесън навътре, затваряш с пачката и просто това нещо се подгрява 15-20 минути през тензур, вадиш, трябва да изстине. След това вече може да го сложиш, нали, в морска вода, там да мине през, има ионизация, която се казва, да се ионизира и вече след това да го сложиш в меден съд. 1-2 месеца да стои, но нищо повече от това. И да го залееш, примерно, до някъде с дестилирана вода. Какво толкова сложно? Като Какво? всеки един процес има последователност. Всеки един гълъб може да го направи това нещо. Гълъб! Аз съм свидетел, гълъб как прави такъв чесън. Хем гълъб. Какво пречи на един човек да си го консервира? Какво пречи на един човек? Какво? Нищо не ни пречи, професоре. Но да се върнем към вашите фермерски стоки. Това ли е билката, която предлагате и която е примерно за един човек? Нали? В случая вече разбрахме за... Това е билката. Но както казахме, тя няма я. Не може да си я купите. Но предлагаме имитационен продукт. Това е много хубаво. Имитиращ продукт, който предполагам, че и така ще е повече и по джоба на... Абсолютно. Значи много по-евтин. Превъзмогнатия чесън, 1 килограм превъзмогнатия чесън струва 4000 евро. Ние къде не сме яли имитиращо сирене, къде няма да вземеш имитиращ чесън. Моля? Всичко имитиращо сме яли. Всичко, да. Като имитиращия продукт е 3000 евро. Значи правете сметка. А колко е оригиналният? 4000 евро. Значи разликата не е кой знае каква. Въпросът е в търсенето, предлагането. Аз говоря за скилитка. Значи 4000 евро струва скилитката на оригинала. На превъзмогнатия. На превъзмогнатия чесън. Докато 3000 евро струва имитиращият само люспата. Те различават ли се в етикета? Не, няма. Не мога да ги различиш. Можем ли да се объркаме? Не може да ги различиш. Просто имитиращия продукт няма никакво въздействие. Просто ти стои за спомени, така да се го гледаш. Да, и да му даеш. Там няма полза. Въпреки, че в някакви отношения... Това е всичко. Виждате ли какво въздействие има? От разстояние ми действа чесън. И освен това, вие някак си влязохте в земеделската си част. Всъщност. В това, което вие като земеделец успяхте да направите. Така е, професоре. Някак си вече си застанахте много на полето, на вашата нива. Искаш чесъна? Искам. Искаш. Добре, айде да спрем за малко, да отида да взема от колата, имам багажника и ще продължим. Уважаеми зрители на Шваргало, връщаме се след малко. Вие не ни пропускайте, защото тепърва има да чуете много интересни неща в края на тази година.